Здравейте! Започваме новото видео. Днес с вас отиваме на K-Beauty Expo. Готови ли сте? Аз съм напълно готова. Оправих се днес и сега потеглям. K-Beauty изложението се прави в Корея два пъти в годината. Веднъж то се провежда в Сеул, в сградата на COEX. А през есента винаги се провежда тук в една сграда Кинтекс, която е доста близо до мястото, където живея. И аз почти всяка година ходя на това изложение, защото, знаете, обичам корейската козметика и дори нищо да не си купя, просто обичам да се разхождам там, да гледам какво има, какво ново предлагат и така. Сега ви взимам отново с мен. Аз имам, може би, две стари видеа от това изложение и това ще ми е третото видео. Надявам се да ви бъде интересно. Навън вече е малко прохладно, затова днес ще съм облечена така. Тази риска, между другото, е доста с интересни ръкави, но отгоре съм си сложила жилетка, защото мисля, че ще ми е леко студено. И така, това ще бъде моят аутфит за днес. Градинарите подрязват дърветата и храстите на вторият етаж на сградата. Това е терасата на втория етаж, която свързва двата входа. И на тази тераса има, както виждате, много дървета и храсти, които се поддържат от чичковци градинари. Не знам дали графикът на автобусите е леко променен, но или съм изтървала автобуса, или графика не е точен. Както и да е, ще почакам сега около 20 минути на спирката. Сетих се за един вид. Една жена се обажда на мъжа си и го пита: "Скъпи, обичаш ли ме?" Той направо казва: "Купувай, купувай." Мисля, че днес ще ми се наложи да приложа тая тактика. С началото на есента тук около нас започнаха много фестивали. Виждам дори, че и в парка има палатки. Най-вероятно има фестивал на цветята, трябва да се разходим с вас някой ден. Също на другия площад също имаше днес сутринта палатки. Там предлагаха local food, т.е. разни зеленчуци, плодове, които са фермерски, също така мед, разни корени, билки. И имаше доста възрастни хора. Те харесват такива продукти. Ще се разходим с вас в близките дни тук в парка да видим какво сте направили. Тази сутрин, между другото, отварям апликацията, където съм си резервирала билета, защото той трябва да се сканира преди да вляза. И познайте какво? Апликацията не е запомнила паролата ми. Проблема беше, че и аз не я бях запомнила. И доста време се чудех дали да се регистрирам наново, но регистрацията е трудна, защото веднъж регистрираш ли се, там ползваш телефона и имейла си и то не те допуска да се регистрираш втори път. За щастие обаче по някое време ми светна и успях да оцеля паролата. Така че сега съм си сложила билета на екрана на телефона, направо да бъде готов за сканиране, да не го загубя отново, че това е супер важно как. Ето я и сградата на Кинтекс. Тук има и много други изложения. Ходите по шоу. Има си супермаркет, ресторанти, то какво ли няма в тази сграда? Кафе и бейкери. Това изложение също би било интересно. Жалко, не съм разбрала, че го има. Той е до 9. Може да дойдем с мъжа ми и децата. Та опашка е за кафето. Пристигнахме. Сега трябва да си сканирам билетчето и ще влезем. Тук ще си сканирам билета, но има голяма опашка. Ще почакам. Имаме си билетче. Сега отиваме да разглеждаме. Здравейте!
진심이 되겠습니다. Сега първо ще направим едно кръгче. Да видим горе-долу какво има и след това по-подробно ще се спирам на някои щандове, които могат да предизвикат интереса ми. Тук правят някакъв ивент. Айде, аз сега ще се запиша. Тук има струпани доста хора. Има ивент. Тон е бед. От тези, които аз ползвам. Ето това е от тези пачове с колаген. Изглежда добре. Между другото са на доста достъпни цени тук. Чули се дали да не си купя. Тук има и пачове за очи. Които също изглеждат много добре. Това коя фирма? One Day's You. Взех визитка на тази фирма. Привличаме това, че имат някаква ампула също с колаген. Такива пачове за лице с колаген, санкрим с колаген и тези пачове за очи. Тази серия ми хареса. Имат също за проблемна кожа, шутинг, за суха кожа. Тук също има ивент. Това е лосион за ръце, които миришат много хубаво. Сега аз ще запиша. Миналата година си купих от тях. Такъв крем за ръце и беше страхотен. Това е някаква чуждестранна фирма. Инчон Фактори. Имат завод в Инчон и Кимпо. Имат също колаген, лоесика, хилрон. Oh really? Yes. Yes. Well, anyway, so I don't know if you guys. Sorry, I need to get some shampoo. Peeling gel. 8,100원인데 저희가 2,000원 드릴게요. 감사합니다. 이동수 사모님 어디 계세요? 어, 지금 시작하는 중. 컴플렉스 크림. това е кремът им с колаген на тази фирма. Апликатора ми харесва. Вижте на изложението какви са цените. От 25 на 5 е тоника, на 5000 емулсията, крема е на 6000 и серума за очи е 3500. Това са много ниски заводски цени и мисля да си купя нещо от тази фирма. Кремовете за очи ми изглеждат доста хубави. Има най-различни. Ето този ми хареса. Онзи е с колаген. Този също е с колаген. Този е просто хидратиращ. Хареса ми също този тоник. Този е Intensive Bubble Tonic. А този е Сика. И сега ще ви покажа. Ето това представлява. И се продава само за 6000. От 32000. Това ще си го купя сега. Ето и маските, които предлагат тази фирма. Тези изглеждат хубаво.
Опаковките изглеждат също еко. Имат и неща за ногти. Old nail. Гел цветове. Шампу. Тези пилички между другото са доста хубави. Вижте колко красив декор. Този щанд ми стана интересен, защото вижте какъв шампуан предлагат в пакетчета. Такова нещо не бях виждала да са. Apple Color Salon Hair. А този пробиотик. Това изглежда много интересно. Също имат такива ампули за коса. Това е за обем. Това е репер. Много интересно изглежда. Още шампуани. А това е маска за коса. Ликвид. О, много интересно. Хело. Има разни масажори. Още един ивент, в който ще участвам. Не знам за какво, но се нареждам на опашката. А, това е тази машинка за кожата, която е, мисля, че прави такова с почистване с вода, много силна стойка. Это просто вода. Имитация, что если вы умылись или после душа, по мокрой коже. Първо мокрим кожата. Да, исключительно по мокрой коже. Здесь 30 тысяч вибраций в секунду. И так он убирает черные точки, остатки макияжа. Даже если вот вы макияж вечером убрали, если попробовать использовать эти пробелы, остатки макияжа все еще будет уходить. Просто как крем на руку. Достаточно должно быть много воды для того, чтобы кожа почистилась. Да. Мы крем пробовали, наверное. Да. Спасибо большое. Супер! Это еще не все. Oh, yeah. Здесь есть ванны, там гальванический ток используется для того, чтобы любую косметику, которая у вас есть дома, для жидкости, для жидких используется гальваника и глубина. Мне нужно было готовить. С помощью гальванического тока косметика глубина проходит тоже. Меньше сыворотки, да, потому что с помощью которой можно перепитать кожу. Процентов на 30-40 меньше будет получить. Как будет с помощью газа? Потом? Используется крем после сыворотки. Понял, оно уже в режиме красного света. Если вы используете лице, то он будет летимый. Синий свет снимает воспаление, если есть акне, и плюс косметика может быть как раз за 2 минуты. Тук има някаква фирма, където доста се събира народ. Има такива ампулки, но не знам точно за какво са предназначени. Това е за петна най-вероятно. Витокс. Скин бустер.
това е за Пори, доколкото виждам. Има нещо с злато. Някои фирми са доста сложни за мен, продуктите, които предлагат. Просто може би не са за моята кожа и ми е трудно да разбера точно за какво са. Има нещо интересно. Това е маска за устни. Ампули. А това е eye capsule. Също нещо като крем за очи, но в капсулки. Сега разбирам, че това е слънцезащитен крем, всъщност. Идва като капсулки. Те са много симпатични. Във формата на сърчице. А това всъщност е околоочен крем. Между другото, онази машинка доста добре почисти кожата на ръката ми. Сега нанесох и този слънцезащитен крем, но за мен е доста мазен. Доста ми омазни кожата. Така че, не знам, на мен не ми допадна. Сега участвам в още един ивент. И... Сега ще видим какво ще ми се падне. Саден. Хвата ми да. Получих лосион. Tea Tree Perfecting Lotion. Ето какво предлага тази фирма. Масажори, маска също. Днес, честно казано, участвах в много ивенти и съм много щастлива. Получих доста неща, които ще ви покажа малко по-късно. Тук има штанти за лепенки. Исках да ви покажа тези лепенки, които са за лице. Тези, които са за проблемна кожа. Мамс Дерм. Има доста хора и не мога да се докопам. Тук предлагат такъв някакъв уред за професионално ползване. Тези, които се ползват в бьюти салоните. Доколкото разбирам, това е лазер. Тази актриса е любимата ми водеща от едно предаване Get It Beauty и рекламира тази фирма Ultra V. Околоочният им крем е на доста достъпна цена и мисля да си го купя, за да го пробвам. Имат и крем за лице. Това са лепинки, които се слагат на маските и имат много свеж аромат. В момента ми залепиха една и е с аромат на мента. Много сладки. Ама вие в България не носите маски, така че нямате нужда от това. Ето това е с аромат на мента. Много яко, между другото. Тук имат също лепинки, които представляват това и се слага, когато ходите някъде да спортувате, за да не ви изгаря лицето. Ето така се залепят лепенки на лицето, корейците. Колкото и странно да е. Това са сапунчета и неща за баня. Тук има лаксинг. Най-вероятно също за професионална употреба, но може и за домашна, ако умеете. Вау! Сега пробвам тази маска, която е за черните точки. Превръща се в балончета. Попеки, Джо.
похоже на цялото лице. Балончетата изкарват мръсотията навън. Изглежда много добре. Тук продават пък такива гъби и четки за тяло. Има изтривалчици. Изглежда интересно. Много хубави естествени материали. Има страшно много щандове, козметика, промоции, подаръци. Направо се чудя какво да показвам по-напред. Тази козметика също изглежда интересно. Много изчистени опаковки. Вътре бели серумчета. Има някаква промоция, сега ще участвам и тук в нея. Да видим какво ще ми дадат. Достатъчно е да ги последваш в Инстаграм. И ето получих Shooting Gel с алоэ. Страшно много подаръци получих днес. Между другото, от онази почистващата машинка, погледнете как заблестя кожата ми. Вау! Верно, аз нанесох и разни лосиончета, но... Вау, ефектът е поразителен. Още някакъв интересен щанд. Тук имаме, освен серумчета, имаме и Cushion Foundation. Слънцезащита. Това е слънцезащита. Продуктите са веган. Имат много интересни опаковки. Glow. Спрей за лице. Преди малко тази козметичната фирма, ако купиш 3 продукта от тях, получаваш един безплатен и цените бяха с около 65% намаление. Примерно слънцезащитата беше за 12, кушан, фондютена беше за около 15. Направо невероятно добри цени. Тази фирма за коса, това са продукти за коса и също е доста популярна в Корея. Аз имам някои от техните treatment, water treatments. Но интересно, вижте тук колко много има. Аз имам тази серия. Аз ползвах тази зелената им серия. Но те имат и много други. Един живот няма да ти стигне да изпробваш всичко. Тази фирма AZH също е много популярна за коса. Много са популярни маските им за коса. Малко са по-високи цените, но те по принцип са доста скъпи продукти. Популярни са с Steam маската. Ето тук какво виждате. Представлява ето това. И не знам, прави косата невероятно хубава. Много бих искала да видя, да тествам нещо от тяхните продукти. Ето реклама на маската. Вижте как се разтяга продукта. Ето това е тази Steam маската им за коса. Не знам всъщност доколко са добри, но... Но съм доста любопитна към тази фирма. Вау! Вижте какъв блясък само и мекота. Има и нещо интересно. Пак е някаква лазерна маска, която изглежда така. Може би е за очите. Тук
자동차 쪽에서 수출을 하게 된다는 거. 네. 수출한다 안정적이겠네요. Тук може безплатно да проверят кожата ви. Колко е суха или мазна, колко черни точки имате. Доста интересно. И сега на компютъра ще ти разкажат всички недостатъци, които има. Няма да чакам, защото вижте, има и други хора, които чакат. И мисля, че ще стане доста бавно. Тук имаме щанд за четки. Тези сега са много нашумели. Добре изглеждат. Изключително мекички са. Вижте, тук изследват нещо друго. Скалпа най-вероятно. Hair loss. А тази машина помага за против косопад. Тук ще участвам в още една игра. Имат интересни ампули с витамин С. Ето го моето серумче. Поредната игра на друга фирма. Ето опашката, всички се регистрират. Трябва само да ги последвате в Instagram и да инсталирате тяхната апликация. И те ви дават семплчета. Това също изглежда интересно, защото е веган продукт. Сега ще видим какво ще спечелим. Ето, дадахме ми тестерчета и от тази фирма. Някои идват да пазарят с кошницата си. Тук на тази фирма също има промоция и само вижте опашката, която просто аз не виждам края и... Да, всички обичат подаръци. Това е серум с патладжан. Много интересно. Тек плант. Взех си един стик от тези мултибал, защото много искам да ги пробвам. Те са антиринкъл. Всъщност получих в подарък.영양열에서 천식까지 마사지를 아침저녁으로 해주면 빵빵.
Тук могат да се тестват гелове. Сложили са и лампа да си ги изсушите. Сега мисля и аз да се намажа. Първо печем базата. Аз си харесах този цвят. Получих страхотен подарък от тази фирма. Имат страхотни червила. Вау. Че това? Ето за пич, ми ги даде. Тук правят и татуировки. Разбира се, просто нарисувани. Как се стараят? Вижте какво става. Аз не купувам много, така че имайте го в предвид. Ако някой от вас идва в Корея, за да си купи козметика, силно препоръчвам това изложение, защото могат да се намерят много продукти на много ниски цени. И също така, ако участвате в техните ивент игри, може да получите много-много козметика безплатно. Така че ако идвате в Корея и вашето пребиваване си напасне с някои от тези изложения, силно-силно препоръчвам. Ето го и щандът на It's 3, който аз много харесвам. Участвах в техния ивент и получих също подарък, който ще ви покажа по-късно във видеото. И тук ще се включим. Така, тук определят вашия личен цвят. Вижте, има най-различни цветове. О, това е много хубаво. И аз искам. Само, че има доста хора чакащи. Така всеки може да определи кой цвят повече му отива. Цвета на кожата буквално се променя от цветовете. Сега ще определят кое червено повече им отива. Първият цвят е за топъл тон кожа, а вторият долният цвят е за студен тон кожа. Първото момиче определено е с топъл цвят кожа, защото първият цвят повече отива. Тя също така се определи. Второто момиче се определя като студен тон. Много интересно, но за съжаление аз не разполагам с толкова време. Има доста хора, които чакат. Иначе и аз бих си определила цвета. Сега да видим жълтия цвят. Първият тон отново е за топъл тон кожа, а вторият за студен тон кожа. Вижте второто момиче как е много по-добре с втория цвят. А първото момиче с първия цвят. Вторият цвят направо е прави бледа.
Тук има гъбички за грим. Вижте в какви форми. Не. Има много интересни апликатори. Много са дурски. Бяха ги разпределили на сетове и един сет струваше 500 вони. Аз си купих и ще ги пробваме. Сега втория начин ще ми покажа, който е само с шпатула. Включвам се от следващия ден, за да завърша това видео. Надявам се тези от вас, които харесват козметика, да им е било интересно с мен. Тази година изложението беше изключително интересно, за разлика от предните две години, които заради вируса то беше спряно. И всъщност миналата година се проведе, но имаше страшно малко фирми. Но тази година направо толкова ми хареса. Поне за мен беше изключително интересно. Имаше страшно много фирми, страшно много продукти. Продаваха на страшно ниски цени, такива заводски. И да, взех си доста неща. Също получих и доста неща в подарък, които ще ви показвам в други влогове, защото това видео вече стана много дълго. Сега ще ви кажа чао и ще се видим отново в следващия влог съвсем скоро. Чао от мен и приятен ден!